История за живота на Исус е основана на разказите на очевидци и е записана в светите Евангелия от Матей, Марк, Лука и Йоан. Разказът се води от Мария Магдалена, според писанията последователка на Исус. Живо и точно тя предава действителната история на този човек, живял преди около 2000 години. Ролята на Исус се изпълнява от актьор. Въпреки че никой човек не е достоен да пресъздаде образа му, целта е да се запознаем с живота на Исус и да се поучим от него. Виж, каква прекрасна картина рисува Бог всяка вечер. Напомня ми за необятната му любов към мен, към теб. Богът създал всичко това. Не мисля, че ме забелязва. Камо ли да ме познава. Навярно всемогъщият обича светиите, но не е такива като мен. Ривка, само да беше с мен, когато той ни получаваше. Пророкът Исус? Сапфира. Разкажи ни за него, Мария Магдалена. Да, моля те, разкажи ни. Да, добре. Влезте. Ами, да започнем от начало. Когато срещна Исус ли? Не. За да разберем историята на Исус, трябва да започнем от самото начало. Както учи Светото Писание. В началото Бог създал земята и всички растения, морски създания, птици и животни. От пръст сътворил човека и вдъхнал в него жизнено дихание. Нарекал го Адам. Бог казал: не е добре за човека да бъде сам. Ще му създам подходящ помощник. И Бог взел едно от ребрата на Адам, създал от него жената и я нарекал Ева. Кост от коста му и плът от плътта му. Така мъжът трябва да обича жена си, като своето тяло, да се грижи за нея и да я пази. Бог на любовта създал мъжа и жената, така че да отразяват Божия образ и да живеят в хармония с него. Дал им власт да управляват творението. Адам и Ева живеели в Божието присъствие в прекрасна градина, наречена Едем. В градината Бог общувал с тях и там нямало ни страдание, ни гнет, ни смърт. Бог казал на Адам: от всички дървета в градината можете да ядете, освен от дървото за познаване на доброто и злото. Защото ако ядете от него, ще умрете. Но един ден Сатана изкушил Ева. Тя откъснала плода и яла. Дала е на мъжа си да яде с нея.
и той също ял. Непокорството на Адам и Ева разрушило хармонията в Едем, хармонията помежду им и хармонията между тях и Бога. Поради греха, мъжът бил обречен на тежък труд, а жената да ражда в болки и да се подчинява на мъжа си. Но Бог дал обещание, че един ден от потомството на жената ще се роди този, който ще смаже главата на змията. В Светото Писание Бог на милостта обещава да възстанови хармонията и достоинството на своето творение. Част от плана си той разкрил на пророк Авраам. Авраам вярвал в Бог и го почитал. Бог обещал да благослови него и Сара и чрез тях да благослови всички народи. Обещал да им даде голямо потомство, многобройно като пясъка край морето и като звездите в небето. Авраам повярвал на Бога. Затова и Бог го издигнал като свой праведен служител и го нарекал свой приятел. Един ден Бог изпитал Авраам, като му казал да вземе сина си и да го принесе в жертва. Авраам знаел, че чрез този син Господ му е обещал голямо потомство и благословение за всички народи, но с вяра се покорил на Бога. Бог извикал: Аврааме, вече знам, че си ми покорен, защото заради мен не пожали дори своя възлюбен син. Наблизо Авраам видял овен и го принесъл в жертва на Бога вместо сина си. Бог дал овена, за да избави момчето, и така образно разкрил част от своя велик план. Божият план бил да унищожи проклятието на греха и на смъртта и да възстанови близостта на хората с Бога. Светото Писание говори за един, който трябва да дойде и да бъде съвършената жертва за греховете на света. Пророците го наричат Месия. Той е, който ще донесе голямо благословение, защото ще бъде спасител, пророк и цар. Исаия пророкува бъдещите дела на Месията. Господният избранник ще благовести на кротките, ще превърже съкрушените сърца, ще прогласи освобождение на пленниците и ще обяви, че е дошло време Господ да спаси народа си. На земята се появи учител на име Исус. Дали той не бе изпратен от Бога да смаже главата на змията, да внесе светлина в нашия свят на тъмнина и да замени проклятието ни с благословение? Дали не бе обещания Месия, който ще ни избави от срам, страх и грях?